Телефон с голям дисплей на мини цена. Това е Samsung Galaxy Grand Neo. Две SIM карти и Quad-Core процесор. Само за 259 лева в Техномаркет. Или на изплащане с 0% лихва. Освен това, през целия април всички оригинални аксесуари за мобилни телефони и таблети на Samsung са на неочаквано ниски цени.